Добър ден, започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. Да видим и по-важните акценти от деня на кратко. Мръсен въздух в по-големите градове на страната. В София повишението е три пъти по-голямо. Обществено обсъждане за въвеждане на системата бонус-малус при застраховката гражданска отговорност. Шофьори на линейки се присъединиха към протестите на жълтите жилетки във Франция. За сега правителството се отказа от идеята за въвеждане на извънредно положение. Системата бонус-малус трябва да бъде изградена на базата на реална статистика за пътните инциденти. Това заяви Диана Русинова от Института за пътна безопасност. Днес се провежда общественото обсъждане за новата методика, която ще предопредели цената на застраховката гражданска отговорност. Това, което чуваме и виждаме, първо ни прави впечатление, че ни се предлага един вариант. Нали се предлагат един или два или три варианта, от които българското общество, присъстващо на дискусията, да може да си каже мнението и по трети, да си избере този, който е най-удовлетворяващ. Това, което предлагат гражданската отговорност да следва автомобила, е меко казано абсурдно. Поради простата причина, че, например, по Руса и по Силистра масово се практикува да се купуват коли от съседната страна, да се регистрират с български номера, да се плаща гражданска отговорност тук в България, да се правят инциденти из цяла Европа с тях. Впоследствие и това значително да натежава върху нашата застрахователна система. Да, сега трябва да се приеме някакъв модел на бонус-малус, но този модел трябва да бъде приет на базата първо на реална статистика. Завишение на фини прахови частици във въздуха на големите градове на страната. В София замърсяването е 2-3 пъти над нормата, съобщиха за телевизия Европа от общината. Сутрешната мъгла допринесе за неприятното усещане в столицата. Част от предприятите мерки са свързани с призиви към домакинствата да преминат към алтернативно отопление и да се движат с градския транспорт. Ако обаче и утре положението е подобно, ще бъде пуснат зеления билет за пътуване и ще бъдат затваряни улици и цели участъци. Опасно мръсен въздух в големите градове на страната. В София нормата за изминалите 24 часа е завишена три пъти. Най-голямо е завишението в столичните квартали, в които традиционно жителите се отопляват на твърдо гориво, а на места и нерегламентирано, като например Красна поляна и Факултета. През зимата се дължи на основно два фактора, доколкото градският транспорт се движи, но хората обичат да се движат и със собствените си автомобили. Константно е замърсяването от автомобилите, които са под Евро 5 и 6. В същото време обаче през зимата имаме два допълнителни фактора. Именно от една страна тежка инверсия, каквото е положението в момента. Безветрие, студен въздух, който натиска замърсяването към земята и София, бидейки в котловина, е в много тежко положение. От друга страна обаче 55 000 домакинства на територията на Столична община се отопляват на твърдо битово гориво с дърва и с въглища, т.е. през зимата основно пиковете се дължат именно на инверсиите и на добавеното замърсяване от твърдото битово отопление. Ако и в понеделник нивата в столицата се запазят високи, от общината ще пуснат зелен билет за пътуване в градския транспорт и ще въведат още мерки, за да намалят замърсяването. Тази мярка се прилага, когато за един ден на 4 автоматични станции имаме реализирани превишения на 200 микрограма на кубичен метър или ако за два последователни дни имаме реализирани на поне две станции такива превишения от над 200 микрограма. Могат да се прилагат и мерки, които са свързани с ограничаване на движението на територията на общината в карета, по-големи, по-малки, определени улици, както и от друга страна с паркиране в буферни ленти десни на отделни булеварди. В последните седмици екипи на Столичният инспекторат и полицейските управления са извършили на терен 160 проверки. Били са проверени и автосервизи и пунктове за вторични суровини. Следят се изкъс от полицията и традиционните места на открито, на които се горят отпадъци, а от КАТ ще спират и за проверка всички автомобили, които видимо замърсяват въздуха. Моряците от военноморските сили на Украина и сътрудниците на Службата за сигурност на Украина, които бяха задържани в Керченския пролив, са обвинени за незаконно пресичане на руската граница, съобщи за агенция ТАСС адвокатът на един от арестуваните Николай Плозов.
Обвинението им е предявено веднага след арест. Всички са обвинени по член 3, точка 322 от Наказателния кодекс на Руската федерация, каза адвокатът на арестувания Денис Гриценко. Полозов отбеляза още, че от момента на задържането не се е срещал със своя клиент. По думите на защитника, доброволци са донесли в следствения арест събрани за моряците вещи. Членовете на екипажите на трите кораба, 24 граждани на Украина, бяха задържани за 2 месеца до 25 януари. Те бяха превозени от Симферопол в следствен арест в Москва. В Германия бе възобновен дебатът за газопровода Северен поток 2, който заобикаля Украина като транзитна страна за руския природен газ към Европа. Според някои политици няма нужда германските компании, които участват като акционери в проекта, да се оттеглят заради възникналото напрежение между Украина и Русия в Азовско море. Според други обаче трябва да се покаже на Кремъл, че действията му няма да останат без последствия. Няма смисъл германските компании, които участват в проекта Северен поток 2, да се оттеглят от него, коментира германският външен министър Хайко Маас. Компаниите от Федералната република отхвърлиха критиките на американския президент Доналд Тръмп, че Берлин е заложник на интересите на Москва по отношение на изграждането на този участък от съществуващия газопровод по дъното на Балтийско море. Относно Северен поток 2, изтеглянето на германските компании от проекта не означава, че този газопровод няма да бъде построен. Напротив, той може да бъде довършен само от Русия. Това, което не може да бъде изградено, е алтернативно транзитно трасе, с други думи, подновяване на съществуващата инфраструктура там. Смятаме, че ние имаме интерес да бъдем част от този газопровод. Той се строи при гаранции, че Украина няма да загуби приходите си от транзита на руски газ. Проектът, който струва 11 милиарда долара, ще удвои капацитета на Северен поток от 2019 година, като заобиколи традиционните маршрути на руския газ през Украина. Германските компании Uniper и Wintershall са сред западните партньори на Газпром в проекта. През юли Държавният департамент на Съединените щати предупреди 5 европейски енергийни компании, които осигуряват финансова подкрепа за тръбопровода в размер на 9,5 милиарда евро, че може да им бъдат наложени санкции. Междувременно смятаната за фаворит да наследи на лидерския пост Християн-демократическия съюз Меркел, Анегрет Крамп-Каренбауер, предложи в интервю за обществената телевизия ARD да се намалят обемите на доставения руски газ по Северен поток 2, като една от възможните мерки срещу Русия заради ескалацията на кризата в Азовско море. Арестантите извън местата за лишаване от свобода вече с гривни за проследяване. Правосъдното министерство у нас закупи 250 електронни устройства, които ще бъдат поставени на обвиняеми, които чакат своите присъди под домашен арест или пробация. От ресорното ведомство обявиха, че са нужни още над 1700 гривни, така че да бъдат обхванати всички правонарушители. 200 настолни електронни персонални гривни и 50 GPS устройства ще проследяват дали обвиняеми по домашен арест и пробация спазват наложената мярка. Закупените правосъдното министерство устройства ще бъдат въведени до месеци, а целта им да предотвратят рисковете от бягство на арестанта, самодисциплина и редуциране на криминалните прояви. Например, тези осъдени на пробационни мерки са задължени всеки ден да ходят да се разписват и по този начин да потвърждават своето присъствие на съответното място. Тези от тях, които се съгласят да носят съответните гривни, се освобождават по силата на закона от това свое задължение. Устройствата ще следят къде се намират в определен момент лица под домашен арест или пробация. В случай, че лицето направи опит да свали гривната, ще се включи аларма към системата за наблюдение. Освен гривните, за по-голям контрол над арестантите от правосъдното ведомство предвиждат и закупуването на 28 електропреносни пистолета. Това са така наречените тейзери, електрически пистолети, които изстрелва стреличка. Това си е помощно средство. Когато имаме данни, че лицето, на което ме поставя на гривната, е агресивен или нещо, има възможност да окаже някакво съпротива, това си е помощно средство, което облекчава при нападение от правонарушителя срещу служителя да може да се защити. Ето, видяхте, в събота имаше един неприятен инцидент в Надежда.
Понякога се налагат такива неща. Стойността на проекта за електронизирана система в правосъдието е 1 340 000 лева, а за в бъдеще правосъдното министерство смята да закупят общо 2000 устройства за наблюдение и контрол на арестантите. Управляващите във Франция се заканиха виновните за размериците в Париж да бъдат наказани с цялата строгост на закона. 200 души от арестуваните, които участваха пряко в подклаждането на напрежението в центъра на френската столица, ще бъдат изправени пред съд по бързата процедура. За сега правителството се отказа от идеята за въвеждане на извънредно положение заради протестите на жълтите жилетки. Френският министър на правосъдието Никол Белобе обяви, че пред съда ще бъдат изправени задържаните над 200 души при съботните демонстрации в Париж. Подобни безобразия са абсолютно неприемливи в нашата република. Това, което се случи с триумфалната арка, както и всички палежи на автомобили и на сгради, и атаките над хора, включително и едно изнасилване, това са абсолютно неприемливи за нашата република елементи, каза Белобе. По-рано полицията съобщи, че 378 демонстранти са оставени в ареста от задържаните в Париж общо 412 души. 249 пожара бяха подпалени в Париж, от тях 112 обхванаха превозни средства по улиците. Нашите пожарни команди са се намесили във всички тези случаи, за да потушат огъня. Профилите на задържаните са различни, но определено има хора, дошли от провинцията, очевидно с цел извършване на актове на насилие. Така че наказанията за криминално проявените ще бъдат доста строги, обясни парижкият прокурор Реми Хейтс. Вътрешният министър Кристоф Кастанер ще бъде изслушан в Сената във връзка с ситуацията, създала се в страната след демонстрациите на жълтите жилетки. От 17 ноември насам те протестират срещу повишаването на данъците и разходите за живот, като тази и миналата събота демонстрациите прераснаха в мащабни безредици. Заради обстановката в Париж, френският премиер Едуард Филип отложи пътуването си до Полша за конференцията за климата. Шофьори на линейки се присъединиха към протестите срещу президента Емануел Макрон заради растящите цени на горивата и поскъпването на живота. Колите за спешна помощ изпълниха улиците в близост до Националното събрание и блокираха напълно движението. Някои от демонстрантите запалиха огньове. Недоволството започна като първосигнална реакция срещу увеличението на цените на дизела и бензина, предизвикано от въвеждането на такса върху емисиите парникови газове, отделени от автомобилите, но се разрасна и надхвърли многократно първия протест на жълтите жилетки в средата на ноември. Протестите представляват най-сериозното предизвикателство за управлението на Макрон, тъй като съпротивата може да блокира прокарването на икономическите реформи, обещани от президента. Макрон нареди на премиера Едуард Филип да проведе разговори с лидерите на политически партии и представители на демонстрантите, търсейки начин да се справи с кризата. Парламента на испанската област Андалусия за пръв път влезе крайно дясна партия. Вокс спечели 12 места в 109 членния местен парламент и зададе тенденция, с която трябва да се съобразяват партиите на статуквото и най-вече управляващата Испанска социалистическа партия. Социалистическата партия спечели регионалните избори в Испанската автономна област Андалусия, но голямата новина от вота е влизането в парламента на крайно дясната партия Вокс. Тя печели 12 места в 109 членното регионално събрание и може да се превърне в основен партньор в управлението. Социалистите ще имат 33 места, най-низкият им резултат в историята. След тях се нарежда консервативната народна партия с 26 мандата. Центристската партия Граждани получава 21 места, а лявата коалиция Андалусия напред 17. Избирателната активност е била 58,56%. Време е за промяна. Ние сме единствените, които предлагаме промяна и подобряване на живота на андалусийците. Още един път гражданите на Андалусия сътвориха история, както са го правили много пъти в миналото. Те разтърсиха 36 години социалистически режими, трасирайки пътя на промяната. Социалистическата партия не разполага с мнозинство в местния парламент, за да състави правителство. Не е изключено социалистите да не успеят въобще да формират коалиция. На свой ред такава могат да направят консерваторите от Народната партия, Граждани и Вокс, които заедно имат 59 депутати. Андалусия, която има едно от най-високите нива на безработица в Европа, е входна точка за хиляди африкански мигранти, които достигат Испания по море.
Трафика през страната се засили през последните месеци, тъй като Италия ограничи рязко достъпа до своите пристанища. Хиляди протестиращи излязоха на демонстрация в грузинската столица Тбилиси срещу новия президент Саломе Зурабишвили. Привържениците на нейния опонент Григол Вашадзе поискаха предсрочни избори и скандираха, че президентският вот е манипулиран. На протеста имало близо 25 000 души, съобщава Франс Прес. Демонстрантите носеха европейски и грузински флагове, настоявайки, че изборите са били криминален фарс. На 29 ноември след оспорван балотаж, бившият френски дипломат Саломе Зурабишвили спечели битката за президентския пост. За нея гласуваха 59,5% от избирателите, а за опонента и 40,5%. Зурабишвили, която е подкрепена от управляващата партия Грузинска мечта, е първата жена президент в Грузия. Сега към любопитните теми. В британския град Ливърпул се проведе традиционното коледно надбягване Санта Даш. Стотици жители на града, облечени в костюми на Дядо Коледа, се състезаваха в 5-километрова надпревара. Забавното надбягване се провежда за 15-ти път. Тази година маршрутът беше нов и по-интересен за участниците. Организаторите бяха осигурили възможности за надбягване на мълчуганите. А мълчугани и тинейджери започнаха състезанието малко по-късно и върху отделна стартова линия. За всички ентусиасти беше осигурен безплатен градски транспорт до мястото, откъдето започва състезанието. Единственото условие беше да са облечени с коледните си костюми. Най-старият замък в Обединеното кралство, Уиндзорският, бе богато украсен за наближаващите коледни празници. В огромните му зали са поставени две коледни дървета, чиято пищна украса привлича отдалеч погледите на посетителите. Уиндзор е най-голямата официална резиденция на британската кралица Елизабет II. С две осветени от всякъде коледни дървета, духът на Рождеството гостува в кралския замък Уиндзор в Великобритания. В голямата зала Сейнт Джордж е поставена 7-метрова нормандска ела, която е обвита в златисто. Сред 7-те хиляди блещукащи светлини посетителят може да види корони и птичи орнаменти. Дървото зад мен е 7-метрова ела от големия парк, който заобикаля двореца Уиндзор. Ден и половина отне на персонала да украси дървото, като бяха използвани доста високи стълби. В друга зала на двореца, Crimson Drawing, изправя снага още едно коледно дърво, високо 4 метра и половина и пременено в червено, лилаво и зелено. 3000 малки кружки го осветяват от всички страни. Съпругата на крал Джордж III, родената в Германия кралица Шарлот, се смята за първата, която популяризира в Великобритания украсата за коледните празници с неизменното дърво в нея. Това се случва през 18 век. После традицията става популярна чрез усилията на принц Алберт. Коледа в двореца Уиндзор продължава до 6 януари 2019 година. Замъкът е официална резиденция на британската кралица Елизабет II и доскоро често използван от нея през летните месеци. Прочутият център за сценични изкуства Кенеди връчи традиционните си награди на бляскава церемония във Вашингтон. Сред отличените творци бяха композиторът Филип Глас, певицата и актриса Шер и създателите на хитовия мюзикъл на Бродуей Хамилтън. Поп-звездата Шер, кантри-певицата Риба Макентайр, композиторът Филип Глас, джаз-саксофонистът Уейн Шортър и създателите на мюзикъла Хамилтън са таз годишните носители на прочутите награди на Центъра за сценични изкуства Джон Фицджералд Кенеди. Призовете са за цялостен принос в изкуствата. Церемонията се проведе във Вашингтон и премина при голям медиен и зрителски интерес. Има чудесна генерация от театрали и млади композитори и това обикновено се случва, когато имаме дефицит на политическо лидерство. Такава е ситуацията в момента. Различни звезди представиха призьорите, като Макентайр бе почетена от Кели Кларксън и Лейди Антебелъм, а Синди Лопър изпява одушевяваща версия на If I Could Back Time на Шер. Никога не съм мислила, че ще получа тази награда, защото не смятах, че съм точната жена за нея. Аз съм работеща жена и никога не съм очаквала да спечеля. Това е.
В необичаен ход за такава организация, Кенеди Център отличи създателите на мюзикъла Хамилтън, писателя и актьор Лин-Мануел Миранда, режисьора Томас Кайл, хореографа Анди Бланкъм-Бюлер и музикалния директор Алекс Лакамор. Центърът за сценични изкуства избира 4 носители на престижните отличия за творческите им постижения в кариерата, като последната награда се връчва специално на екипа на Хамилтън заради оригиналния заряд на творбата, която променя представите за това музикално сценично изкуство. Така завършва емисията ни Хубав следобед.